как се парят тупчета с каски на нея. И комире нинджа! Кунг-фу нинджи. И той е нинджа. И сега ще го гледам. Ето това е нинджата, която съм му направил аз. И той ще я нападне отпред. Отпред ще я нападнеш. Сега гледайте и не гледайте степените ми гасти. Готово, разбих я. И той уби нинджата. Даже я разцепих. Гледайте, хора, как... Ето частта от нинджата. Нинджа бронята, която бях с... Има снимай. Нинджа с пушка не съм виждал. Дай пушката, бе, галош. И това беше от нас за следващия клип. Това беше от нас за клип номер 2 след ловът на Венци и Алекс. Довиждане. Не, спряното. Тихо, мире! Довиждане. На пауза. И ще се видим на следващото клипче и чао. Тишко, къде чао? Чао. Харесвайте, събскрайбвайте и абонирайте се.